Американската писателка Синтия Суини и нейният дебютен роман «Гнездото» предизвиква читателския интерес с една интригуваща семейна история, чрез която засяга реално съществуващи проблеми в съвременното общество. Ленард Пълм създава попечителски фонд с наименование «Гнездото». В него той спестява скромна сума пари, с която иска да подпомогне децата си в бъдещето. С малката подробност, че цялата сума ще бъде разделена, когато най-малкото от децата навърши 40 години. Мелади, Джак и Беатрис са три от общо четирите деца, които прекарват живота си в очакване на наследството. Но дали наистина сумата е толкова скромна, след като Мелади разчита на нея да покрие ипотеката на къщата си и да подсигури таксите за образование на двете си дъщери, а брат и Джак, търговец на произведение на изкуството, иска парите от завещанието, за да спаси бизнеса си от фалит. Сестра им Беатрис пък очаква наследството, за да покрие авансът, който е изтеглила за книгата, която така и не издава. Единствено Лео, най-големият им брат, се умява да изгради успешна кариера, разчитайки само на себе си. Но една вечер, под въздействието на наркотиците и игривите ласки на Матилда, той катастрофира с лизинговото си Порше и така застрашава получаването на сумата от фонда. Но дали получаването на сумата е застрашено точно от Лео, след като единственият човек, който има достъп до сметката по всяко време е Франси, майка им, която след смъртта на баща им се омъжва за мъж с консервативни разбирания и амбиции в сферата на недвижимото имущество и политиката.